Защо? Кой ти дава предимство? Що имаш, що не си примил? А щом си примил, защо се фалиш, како да не си примил? И това е темата на моята проповед тая сутрин. Що имаш? Що имаш и що немаш? Що си и що не си? Може би аз съм сега в такъв период от живота, в който много размислувам над ово прашане. Що имам аз и що немам? Що ми е дадено от Господа и що не ми е дадено? Преди няколко години много страдах от ситуация, в която се опитах да взема нещо, а Бог не ми го беше дал. Голямо страдание. Размислям, кое е онова, което Бог ми е дал и кое не ми е дал. В текста в Йоан четохме: дойдоха при Йоан учениците и казаха: твоя братовчет, ти го кръсти, ти си кръстителя. Това е твоята работа. Ти го кръсти него, а сега той кръщава повече от тебе. Проблем. Кажи какво да правиме. Как да оправиме ситуацията? Той каза: няма проблем. Той трябва да расте, а аз да се смалявам. Младоженеца е, който има булката при нас на български. А приятеля на младоженеца твърде много се радва. И моята радост е пълна. Е в българския текст. Моята радост е пълна. Според мен Йоан Кръстител знаеше що е и що не е. Що има и що нема. Каза: не съм аз помазаника, но аз вървя пред него. Моята радост е пълна. Той не каза: няма проблем, нека там да си кръщава Исус. Той не каза: добре, нека да има и други да кръщават, нека да има и други служения, нека да има и други църкви, нека да има. Няма лошо, няма лошо. Не. Той не каза: радвам се за него, браво на това момче, хубаво там да кръщава. Не. Той каза: моята радост е пълна. Поне в българския текст е така. Аз се замислям, кога аз за последно съм казал: моята радост е пълна. Вие, кога за последно сте казвали: моята радост е пълна? Аз не помня. Много отдавна. Хем се радваме, хем радостта не е пълна. Винаги има едно притеснение. Йоан знаеше що е и що не е. И само там има пълна радост, само там има мир, само там има увереност, благословение. Когато не знаеш що си и що имаш, има едно винаги напрежение, объркване, болни амбиции, да си нещо, което не ти е дадено. Страдание, компромиси, провали, проблеми. Искам да погледнем набързо три библейски истории за три личности от Библията и затова те доколко знаеха и не знаеха какви са и какви не са. Първия е Давид. Аз така съм ги избрал да бъдат един млад човек, на средна възраст горе-долу и малко по-възрастен, за да обхванеме всички, да можем всички да се идентифицираме. Така че, между другото, може Борян така малко да ми помагаш. Искаш ли от Първо царе 17 глава да прочетеме? Нямаш ли? Айде на български ще карам тогава. Аз исках на македонски да го прочетеме. Първо царе 17 глава, 28 стих. Някой може ли да го намери? Първо царе 17, 28. Гневът на Елияв. Айде. 17 глава, 28 стих. Първо Самуил, да. Извинявам, ние сме по руската система, вие сте по американската. Да, гнева на Елияв, където пише. Кога Елияв, неговият най-стар брат, чу как разговаряше с умията, главна с гнев против Давид, а му рече: а що си дошъл ти тука? Хубаво ги остави ония малко овци в пустинята
ако правилно чух, той му казва, на кой ги остави тия малко овце там в пустинята? Малко ли са били или много, ние не знаем. Но човек като се ядоса, като се разгневи, той почва така да говори. Къде са тия малко овце? Ти овчарче там на малкото овце. Къде ги остави? Знам, на български е гордостта и лукавщината, а тук беше дръзкост и какво беше? Злобата на сърцето. Той започва да го напада, започва да го обижда. Давид беше един млад човек, който никой не го разбираше. Пророка дойде в неговия дом и каза, един от синовете ти или ще бъде цар. Доведи ги да ги видя. Той доведе 7. 7 в Библията е съвършеното число. Нали? Числото на съвършенството. Аз не знам Давид дали е бил предвиден да се роди. Той е, на български ние викаме изтърсак. Последния. 8-я. Не влиза в сметката. Обаче беше се родил. Баща му го беше пратил горе в пустинята, в планината при овцете. И пророка каза, Бог ме прати да помаже един от твоите синове за цар. Видях 7, нито един от тия не е. Значи, или аз нещо съм се объркал, ама аз съм Божия пророк, аз не мога да се объркам, или ти имаш още един син. И баща му каза, верно бе, той е най-малкия. Там горе в пустинята, я го доведете. Пророка го помаза. Баща му не го разбираше. Братята му не го разбираха. Знам дързкостта ти, злобата на сърце. Каква злоба? Момчето е дошло да им донесе малко сирене, малко мляко, малко пита хляб нещо, кашкавал, може би, при нас в България. Да хапнат. Каква злоба, каква дръзкост, каква гордост? Няма. Не го разбираха. Не го разбираха. Той обаче продължи да пита. Какво ще стане с това, който победи великана? Я да видиме. Царя ще му даде. Оттам идват, може би, приказките за царската дъщеря и за половината царство, нали? Че ще получи този юнак, който победи. Думата стигна до Саул. Саул каза, викнете го това момче да го видим. И Саул му каза, сега няма да го четеме на македонски, в 17 глава 33. Саул каза на Давид, ти не можеш да идеш против този филистимец и да се биеш с него. Младите хора, някой някога да ви е казвал, ти не можеш. Постоянно. Не може това, не може онова. Царя му каза, ти не можеш. Не можеш. Но нямаше кой друг да отиде. Ако Давид не се беше изправил срещу Голиат, според вас кой трябваше да се бие с Голиат? Царя! Царя! Това е Божия помазаник. Това му е работата. Ако има проблем в църквата, пастора трябва да се оправя. Нали? Затова взима големите пари. Да се оправя с проблемите. За Саул пише, че той стърчеше с едни рамене над всички. Филистимците имаха техния гигант, евреите имаха техния гигант. Трябваше Саул да излезе, но Саул не искаше да излезе. Според мен Саул не знаеше що е и що не е. Що има от Бога дадено и що няма от Бога дадено. Но ще обърнем внимание на Саул малко по-късно. И каза, добре, айде иди ти да се биеш, поне да те облека в моето облекло, да приличаш на нещо, че ти на нищо не приличаш. И Давид облече тия дрехи и не можеше да ходи с тях. И каза, не мога с тия дрехи, не мога с тия оръжия. И взе тоягата си, и взе овчарската си торбичка, и сложи няколко камъка, и взе една прашка. Прашка ли е при вас? Как е? И отиде срещу великана като овчарче. Понякога задачата, която Бог поставя пред нас, е твърде голяма, твърде тежка, твърде мъчна, твърде трудна. И тогава изкушението ние да се направим на нещо, което не сме, е много голямо. Когато ни е лесен живота, няма проблем. Но когато задачата е много голяма, изкушението да се правим на нещо, да облечем чужди дрехи, дано да си помислят, че сме по-големи. Той Давид ги облече вътре дрънка на кухо. Не може да запълни той доспехите на царя. Готови ли сме в тези моменти да се откажем, да се правим на нещо, което не сме? Аз много харесвам на тетка Радка сина.
много хубави неща, но той е такъв какъвто е. Не се прави на нещо, което не е. Голямата задача понякога може да накара човека да се прави на нещо, което не е. Ако Давид се беше направил на Саул, ако Давид беше облякал тези дрехи, чужди, какво щеше да стане? И излиза в битката без да може да ходи. Какво щеше да стане? Какво щеше да стане с него? Ще изгуби главата. Разбирате ли, колко е опасно понякога да се правим на нещо, което не сме? Да взимаме, да искаме да вземем нещо, което не ни е дадено. Може би момента не е дошъл. Може би времето не е точно. Давид беше млад човек, но той имаше мъдрост да не се направи на нещо, което не е. Също така, Давид нямаше комплекси. Как казвате при вас? Комплекси. Той не беше комплексиран от това, че е овчарче. Ако той имаше... А те го обиждаха. На кой остави малкото овце? Иди си там при овцете. Къде си тръгнал тук? Това е работа за мъже. Това е работа за войни. Ти не си воин, ти не си мъж. Ти си едно момченце там, ходи при овцете. Той не се притесняваше, че е овчар. Той излезе срещу Голиат като овчарче. И пише, че Голиат го презря. Презрение ли е на македонски? Той го погледна и го презря и каза: срещу кой си тръгнал ти? Срещу куче ли си тръгнал? Куче ли съм аз? С тая тояга си тръгнал. Сега ще те предам на небесните птици да изядат месата ти. Давид казва: ти идваш против мене с копия и меч, но аз идвам против тебе в името на Господа на силите. Той ще те предаде в ръката ми. Няма значение дали аз имам доспехи или ще дойда като овчарче, защото Бог е с мен. Имаме ли ние тая вяра? Или понякога се опитваме, понеже задачата е много трудна, много сложна, леко да играем една роля. Да се направим на нещо, което не сме. Мите спомена, че аз преди 7 години станах директор на Библейска лига на 33. Това е една хубава възраст, Христова възраст. Но аз не бях готов за задачата. Задачата беше голяма. Идваше при мен една колежка и постоянно ми викаше: айде бе, Ники бе, бъди шеф бе, като удариш по масата, няма думата на две да не ти става. Каквото ти кажеш, това ще стане. Викам, не мога така. Ако сбъркам, бе няма да... Ти си шефа, каквото кажеш. Викам, не бива. Много трябва да внимавам аз какво правя. Добре, обаче имаше проблем там с един колега и се наложи аз да го уволна. И на другия ден същата колежка идва: шефе, как си? Кафенце, искаш ли нещо? Добре ли си? Хората искат твърда ръка. И понякога, наистина, когато е трудно, ние сме изкушени да влезем в една роля, да се направим на нещо, което не сме. Давид обаче отказа да влезе в роля. Отказа да се прави на по-велик, отколкото е. Той излезе такъв, какъвто е. И извода за мене от историята с Давид е, че когато служим на Бога, ние трябва да бъдем такива, каквито сме. Да бъдем честни, да бъдем искрени. Да не се правим на нещо, което не сме го достигнали още. Разбира се, когато казвам да бъдем каквито сме, нямам предвид греховете. Нямам предвид, бъди си какъвто си там, грешник. Не. Но да излеземе в битката с онова, което Бог наистина ни е дал. Защото има опасност. Опасност. Ако се направиш на нещо, което не си, може да загинеш в битката. Давид беше млад човек, Давид беше неразбран от всички, но той запази фокуса върху Господа и остана такъв какъвто е и Бог му даде победата. Така, сега в вече Първо царе, трето наше, 17 глава от 8 стих. Я да видим сега някой дали ще го намери. От 8 чак до 16. Да. Да, Господното слово даде към Илия. Тогаш отдойде Господовото слово на Илия: стани, ходи в Сидонската Сарепета и остани там. Еве таму нареди пред градовица да те храни. Той стана и тръгна до Сарепета. Кога стигна до градската врата, некоја вдовица собираше дрва там. Той се обрати и рече:
Амин. Амин. Втора история. Давид беше млад човек. И неговия проблем беше, че че лугито не го разбират. Не го разбират. Никой не го разбира. Всеки си има някакви негови мисли. Той беше неразбран. И младите хора много се интересират от това сега. Разбират ли ме, харесват ли ме, добър ли съм, лош ли съм, какво си мислят хората за мене. Вдовицата беше минала вече този момент. Тя си имаше реални проблеми. Какви бяха проблемите на вдовицата, според вас? Аз обичам да задавам въпроси. Знам, че е хубаво пастора всичко да проповядва, но искам да ви чуя малко и вас. Какъв беше проблема на вдовицата? Айде да мислиме заедно. Беше вдовица. Това е голям проблем. Мъжът й беше умрял. С дете, което е благословение, но пак си е и проблем. Как ще го гледаш? Така, Краси, ти ги знаеш отговорите. Дай сега и другите да ги чуем. Други проблеми имаше ли тя? Нямаше финанси, да. Други проблеми? Каква беше ситуацията точно тук? Не, Митетич. Пастора знае всички отговори. Нямаше храна. Нямаше храна. Това беше една жена, която живота я беше ударил. Така ли е? На български казваме, беше я отчукал от много страни. Тя имаше проблеми. Тя имаше мъж, мъжът й беше умрял. В нейния живот се бяха случили няколко трудности, няколко трагедии. Едната беше загубила мъжа си. Второ, глад по земята. Няма хляб, няма нищо. И в този момент се появява Божия човек. Сега, Божия човек се държи малко странно. Той идва и казва, я ми дай, значи среща я пред градската порта, я иди ми донеси малко вода да пина. И после почва да нахалства. Как е на македонски? Така да... Дързок да бъде. Да бъде... Да нуди повече, отколкото те. А я и хляб малко ми донеси. Парче хляб в ръката ми донеси. Сега, тя не е еврейка. Тя е от Тирското, Сидонското царство, там откъдето е завел, между другото, но както и да е. Не знам културата там каква е била, ама според мен не е много различна била. Кой на кого трябва да помага в тая ситуация? Здрав, прав мъж и вдовица. Кой на кого трябва да даде нещо, според вас? Вдовицата ли трябва да даде на мъжа? Или Божия човек трябва да й даде на нея? Не пише ли в Божието Слово, вдовицата и сирачето трябва да се грижиме за тях? Така ли е? А той каза, дай ми водичка, а дай ми хлебче малко да си хапна. Той я провокира. Вдовицата. Според мен е Божия, ако си истински Божий човек, отиваш при вдовицата и казваш, здравей, благодатна, Господ е с тебе, аз Божия човек съм тука, твоите проблеми се свършиха, нося един чувал с брашно, една делва с масло, яш, пий, весели се и прославяй Божиите дела. Според мен това трябваше да направи Божий човек. Той каза, дай ми малко водичка, а дай ми малко хлебче. И тя каза, заклевам се живота на твоя Бог. Имам само една шепа брашно и само малко масло и ще го изядем със сина ми и ще умрем. Той каза, нищо, пак първо на мене ми приготви. Живота беше отнел почти всичко на тая жена. Но тя, ако на Давид проблема беше, че не го разбират, на вдовицата проблемите бяха истински проблеми. Реални проблеми. Глад, самота, смърт на мъжа й, липса на финанси и така нататък. Но тази жена, според мене, отказа да се, това вече е моя тълкование, тя отказа да се предаде, да се откаже до края. Тя каза, ще изядеме последния хляб и тогава ще умрем. Не по-рано. Сега не знам как е при македонците, мога да ви кажа как е при нас българите. Ние сме много така аналитични. Ние обичаме да разсъждаваме и да наблюдаваме живота как тече и на къде върви и да си правиме изводи по-рано. И затова сме всичките големи песимисти.
И казваме, то както е тръгнало, няма как на добре да отиде. Разбираш ли? Ама няма никакъв смисъл. Един приятел се видяхме миналата седмица в парка да си говориме и той ми... Ама значи от 9 кладенеца вода ми извади, от 9 бунара, да ми обясни как всичко е ужасно, как Европейския съюз се разпада, как, ама значи от Тръмп, от Путин, от всякъде ми обясни как всичко е трагедия голяма. И няма смисъл нищо да се прави. Значи ние сме малко такива, вие сте малко по-оптимистични. Така. Това е един по-такъв западен дух, може би, не знам, а може би не сте много различни. Обаче ние сме такива. Сядаме, мислиме и казваме, то както е тръгнало, край, трагедия. Тук малко има и в Македония такива гласове. Трагедия, ужас, по-лошо не може да бъде. Тая жена нямаше това мислене. Един отчаян, един депресиран човек, той какво прави? Аз като се отчаям и като се депресирам, лягам и не мога да стана. Тя беше навънка на градската порта, събираше дърва. Това е активен начин на живот, така ли е? Събираше дърва жената да сготви последното ядене. Но тя не беше легнала, не се беше отказала. Понякога ние сме изкушени да се откажеме преди да е дошла последната битка, преди да е капнала последната капка кръв. Но тази жена не се отказваше. Тя каза, ще изядем последната, малко извъртам нещата, но мисля, че има смисъл в това, което ви казвам. Ще изядем последната питка и тогава ще умрем. Кога дойде Божия човек в нейния живот? В началото на проблема ли дойде? Когато умря мъжа й? Не, няма го Божия човек. Кога дойде Божия човек? Когато започна глада ли? Не, няма го Божия човек. Докато се развиваше проблема ли? Не. Той дойде на края на краищата. На последната питка, на последния залък. Понякога Господ ще дойде в нашия живот. На края, на последната капка кръв. На последния залък хляб. И ние трябва да устояваме до край. И също така вярвам, че когато дойде Божия човек, той поиска нещо от нея. Защо той поиска преди да й даде, според вас? Защо не й даде просто? Защо поиска първо? Не е риторичен въпрос. Кажете, какво мислите? Защо поиска Божия човек тя да му даде вода, да му даде хляб? За да я изпита, за да постави. Забелязали ли сте, че Исус също правеше така с някои хора? Той може да отиде да го изцели на момента. Ама ти сега искаш ли да те изцела? Ама ти вярваш ли сега? Искам, Господи. Вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Исус също малко ги така лугето изпитваше. Защо поиска той нещо от нея? Защото тя имаше нещо. Тя имаше нещо. Ние имаме нещо. И това е темата на проповедта. Що имаш и що немаш? Що си и що не си? Тя имаше нещо. Понякога Господ иска да оценим това, което имаме, преди да дойде благословението. Аз като малко дете живеех в една къща, която беше една стара съборетина, казваме ние. Ужасно място за живеене. Тавана падаше върху главите ни, стените се пукаха, нямаше тоалет навътре в къщата, беше навънка в двора. Значи аз съм, сравнително млад човек, но в такава среда съм израснал. Нямаше топла вода вътре, на печката слагахме една тенджера, да стоплиме вода и се къпехме отвънка в двора. Той беше заграден двор, така не е било някакъв ексхибиционизъм. Беше заградено. Но и се къпехме навънка. Отчаяние, ужас. И обаче тогава ние бяхме много вярващи. И се молехме така един ден. И Господ ни докосна, мене и майка ми и сестра ми, да благодарим на Бога за това, което имаме. И ти казваш, как да благодаря? Аз гледам да се отърва, да се махна от тук час по-скоро. Благодарете на Бога. И сега не знам, тогава бяхме много духовни. И като усетиме, че Бог нещо иска от нас, го правехме. И почнахме да се молиме. Господи, благодарим Ти за тая ужасна къща.
благодарим Ти. И почнахме да благодарим на Бога. Почнахме да ценим това, че все пак е покрив над главата. Сложихме нови тапети, казваме ние. Как казвате тук? Не знам. На стената. Махнахме този таван, дето падаше. Сложихме там едни пластмасови, такива имаше на времето, 80-те бяха много на мода, едни ръмбави такива. И почнахме полека-лека да оправяме тая къща. 2 месеца по-късно я викнаха майка ми от общината. Тя си е подала молба от 5 години. Останала е грешка с вашия случай, ама вие имате право, вие сте с малко дете, ето ви този апартамент, чисто нов, с вода, с ток, с всичко. Струя, перфектен. Но Бог искаше ние да оценим какво имаме и да сме благодарни на Бога. Какво имаш и какво нямаш? Що имаш и що нямаш? Що си и що не си? Вдовицата разбра, че има нещо. И пророка каза, дай ми първо на мене. Дай на Бога това, което имаш, и тогава става чудото. Сега, тук обаче няма трик, няма хитрост, няма духовен принцип. Аз съм се опитвал този номер да го правя, да пусна в дарението последните пари и Бог да ми даде. Не, няма хитрина такава. Правил съм го, не работи. Но ако Божия човек дойде, ако Бог ти каже, дай ми, дай му. И ще видиш дали няма да продължи маслото и да продължи брашното, докато мине изпитанието. Така че за мен поуката от историята с вдовицата от Сарепта е: уповавай се на Бога до край. Не се отказвай, докато не се е стигнало до края. Понякога ние се отказваме и се предаваме. То както е тръгнало, няма. Бори се до край, дори живота много да ти е взел, има какво да дадеш. Има какво да дадеш. Имаш нещо, дадено от Бога. Какво прочетохме в началото? Що имаш, що не си примил? Имаш нещо и си го примил от Господа. Третата история е вече за един човек в напреднала възраст. И това е Мойсей. Готов ли си, Борян? Готов на старта. Така, чакай сега да видим. Изход, 4 глава, от 1 до 4 стих. Мойсей отговори, ама ако не ми поверува и не ме послуша, ако ми речат, Господ не ти се яви, що ти е това до раката от наша Господ? Став, отговори Мойсей. Хвърли го на земя, нареди Господ. Той го хвърли на земя, ставът се пред първи възбуди, и Мойсей избега пред нея. Тогаш Господ му рече на Мойсея, спружи раката и фати я за оплашка. Той посегна с раката и я фати за оплашка, а пак стана став от другата рака. Дай сега 13 по-надолу. Прости, Господи, пак рече Мойсей, не би ли изпратил некой друг? Се налути Господ на Мойсей и рече, за Толкова. левието не е Толкова. Дай сега и 17, извинявай. вземи го ставът по раката с него и що е изнаден. Амин. Мойсей. Давид млад човек. Разбират ли ме, не ме ли разбират? Това го интересира него. Вдовицата средна възраст някъде. Как да оцелея? Как да преживея? Как да се справя с проблемите? Мойсей, по-възрастен човек. Него не го разбираха. Не го разбираха в Египет. Подгони го баща му. Евреите не го разбираха. Той отиде, уби един египтянин, и отиде после при евреите, които се бяха скарали, двама се биеха и се тепаха, и той каза: не дейте така. Те викат: кой си ти да ни кажеш на нас? Някога да ви се е случвало да искаш добро да направиш на някой, той те вика: кой си ти, бе? Ти ли ще ми кажеш на мен? Неразбран, първо, с проблеми, второ, избягал самотен, в пустиня, при чужди хора, при нас викат домозет или заврян зет. Там някъде. Само че нито Давид, нито вдовицата бяха пречупени вътрешно. А Мойсей вече нещо в него беше се счупило. Господ му се яви. Господ му каза: иди. А той каза:
Няма да ми повярват. На български: прати други го, Господи, когото искаш. Ти не искаш мен да ме изпратиш. Друг някой прати. Много страшно е, когато проблемите от външни станат вече вътрешни. Ти вътрешно вече не вярваш, че Бог може да те използва, че Бог може да те употреби за Неговото дело. Има едно вътрешно пречупване. Аз съм млад човек сравнително, но аз съм стигал до този момент на вътрешното пречупване. Какъв беше живота на Мойсей? Труден. Смъртта беше надвиснала над него от самото начало. Не знаем за брат му Арон дали имало такъв закон да убиват всички еврейски деца, но по негово време вече имаше закон. Всяко дете еврейче трябваше да бъде момче, хвърлено в реката при крокодилите. Израства сред египтяни, ама е евреин. Чужд сред чужди. Опитва се да помогне на неговите хора, отхвърлен. Заживява в пустошта при мадиамците, пак като чужденец. Може би имал големи надежди. Може би имал големи мечти, сънища за бъдещето. Че той ще бъде велик, че той ще изпълни Божията воля, че той ще направи големи неща. Всичките тези мечти бяха умряли. Аз, ако съм на Бога, няма да избера такъв човек. Няма да използвам такъв човек. Пречупен, отчаян, депресиран, който не вярва. Ще отида някъде на младежка конференция, ще си взема някой млад. Като Давид, ето вярва всичко и може всичко, нали? Младите хора още живота не ги е ударял. Пише, че се налути Господ на Мойсей. Забелязвате ли? Налути се. И пак го избра. На български: гнева на Бога пламна против него. С пламък, с огън се налути Господ. И въпреки всичко го избра. Бог го беше избрал. Понякога, за да изпълним Божията воля, трябва нашите мечти, нашите амбиции и нашите желания да умрат и да бъдат унищожени. И Бог допуска това нещо. И при Мойсей той имаше в ръката си стапица, така ли е на македонски? На български казва жезъл. Не знам, имате ли такава дума? Това е жезъла на царя. Така, нали? Ама то не е бил жезъл, то е било стапица. Ние викаме гега. Нали, овчаря с какво подкарва? Стап. С този стап. На какво беше символ този стап в ръката на Мойсей? Който Бог му каза: що имаш? Пак същия въпрос. Същото прашене. Що имаш? Какво символизираше този стап в ръката на Мойсей, според вас? Какво? Сила. После стана това. Ама преди Бог да му говори, на какво беше символ този стап? Откъде тръгна Мойсей? Принц в Египет, велик, богат, цялата мъдрост египетска, и стигна до овчар. Египтяните почитаха ли овчарите? Харесваха ли овчарите? Уважаваха ли? За тях това беше най-гнусното нещо. Мирише. Дай да ги изпратим в една друга земя. Този стап е символ на унижението и на провала на Мойсей. Бог каза: какво имаш? Що имаш в ръката си? Стап. Хвърли го на земята. Последната патерица, ние казваме, последната подпорка, откажи се от нея. Стана на змия стапа. Сега тук почвам пак малко въображението ми да работи. На какво е символ змията? По принцип. Освен на дявола, на друго нещо? Хитрина, лукавство, точно така. Мъдрост дори в някои култури. Какво имаше на капата горе на фараона? Змия. Може би тая змия беше символ на цялата египетска мъдрост, която Мойсей беше научил. Но тя не му свърши работа. Тя го клъвна
с зъбите и вкара отровата в него. И той побягна. Господ каза: хвани я за опашката. Изправи се срещу твоите страхове, срещу това, което те е смачкало, срещу това, което те е пречупило. И тя пак стана стап. Ама този стап беше Божий стап вече. Това беше този стап, с който Бог му каза: с него ще извършваш знаци, знамения. Стапа беше настоящето на Мойсей. Скромно, бедно, там в пустинята, в планината, с този стап той да докуцука до края на живота си и да си отиде при Бога. Това му беше на него. И понякога и ние, като се отчаяме, казваме: Господи, поне някак си така да докретам, да стигна и толкова. Змията беше минатото на Мойсей. Египетската мъдрост, величие, но го беше клъвнало. Беше го ухапало. Беше пуснало отрова в неговия живот. А новия стап, Божия стап, беше иднината на Мойсей. Бог имаше иднина за него. Така че искам днеска да размислиме върху тези истини. Бог ти е дал нещо. Що е то? Знаеш ли го? Знаеш ли, що имаш? Което си примил от Господа? Цениш ли го? Или викаш: последното брашно е последното масло и край. Цениш ли го? Знаеш ли къде са границите на това, което Бог ти е дал? Опитваш ли да се правиш на нещо, което не си? Опитваме ли се? Или сме готови да останем такива, каквито сме? Онова, което имаме, сме примели сме от Бога. Трябва обаче, като вдовицата, обратно на Бога да го върнем. Онова, което имаме. Дарби, таланти, ресурси, да ги предадеме на Него. И понякога, когато разсъждаваме за това що сме и що не сме, що имаме и що нямаме, сме изкушени да се вгледаме вътре, да погледнем навътре в себе си, за да открием тези неща. Но аз вярвам, че обратно, парадоксално, ние трябва да погледнем към Бога и там ще открием що сме и що не сме, що имаме и що нямаме. Давид общуваше с Бога на планината. Докато гледаше овцете, той се молеше, той свиреше на арфата, измисляше песни, псалми. И там той получи разбиране за това какъв е. Вдовицата излезе навънка и срещна Божия човек. Мойсей отиде на Божията планина, видя горящия храст и срещна Бога. И там разбра кой е. Така че ние имаме нужда от тая среща с Бога, за да разберем що сме и що не сме, що имаме и що нямаме, и що ни е дадено от Бога. И веднъж като го разберем, аз вярвам, че живота ни ще има сила, благодат и благословение. Нека Бог да ви благослови, нека се изправим и да се помолим заедно. Боже, благодаря ти за този ден, в който отново обръщаме очите си към Твоето Слово. Слово, което е извор на мъдрост, на благодат, на сила за нас. Помогни ни, Господи, да разберем какво е нашето божествено призвание. Що е онова, което Ти си ни го дал, Господи? И нека бъдем верни в онова, което имаме. Нека да ценим онова, което имаме, което ни е дадено от Тебе, Боже. Помогни ни, Господи, да не се опитваме да се направим на нещо, което не сме, дори задачата да е тежка и трудна и голяма. Помогни ни, Господи, да не се отчаиваме, когато ресурсите намаляват и когато се стига до край, а да вярваме, че до последно Ти можеш да дойдеш в ситуацията и да ни избавиш, Господи. И, Господи, нека да имаме надежда, че дори да сме се пречупили, дори нашите мечти, Господи, да са и сънища да са изчезнали, да сме се отказали вече, Ти можеш да дойдеш отново и да ни използваш в смирение, в търпение и в упование на Тебе. Помогни ни да погледнем, да обърнем очите си, Господи, отново към Теб и да разберем, що имаме и що нямаме, що сме в Тебе. В името на Исус.